Здравейте, приятели! Ювентус посреща Емполи в мач, в който едва ли очакваме нещо друго, освен на старата госпожа да спечели. Юве влезе в страховито спешна серия, поверя в класирането, макар че там интересът с мач по-малко, но нещата са 50 на 50, както се казва. Следващия уикенд е голямото дерби Интер-Юве и допреди него, както си казвах в последните прогнози, смятам, че Ювентус ще влезе в печеливша серия, пък тогава нека да се реши кой е по-добрият отбор в прекия двубой. Тук ще играя единица и над 2,5 гола. Единицата сама по себе си е ниска, но забелязвам тенденция в мачовете на Ювентус чистите овари, дори само над 2,5 да е достатъчно висок, именно поради нещо, което ви казах преди няколко седмици, Ювентус карва по-малко голове в сравнение с отборите около себе си и затова комбинацията от единица и над 2,5 е мой избор тук. Успех! Майорка срещу Бетис, и двата отбора са доста колебливи. Ако Реал Сосиедад показва колебания, връщам се към Реал Сосиедад, защото Реал Сосиедад и Бетис някакси почти винаги вървят около 5-то, 6-то, 7-то място и се борят за евротурнирите. Сосиедад, разбира се, с малко по-успешни сезони последните, стигайки до Шампионска лига. Но при Бетис сега нещата са малко по-зле. Отборът така и не може да покаже някаква по... как да нарека, малко по-сериозна и постоянна серия. Постоянството липсва на Бетис. Иначе един доста сериозен отбор. Тук играя гол-гол, защото не съм сигурен в двойката. По-скоро ми клони срещата към Хикс, но головете са много добър вариант, защото коефициентът е над 2,05. Вердер посреща Фрайбург и аз според мен нищо чудно тук да стане един доста равностоен матч. Това е първо домакинство за Вердер от началото на годината, тъй като по програма тимът от Бремен имаше две поредни гостувания, които забележете отборът не загуби. Дори напротив, Вердер хвърли голямата бомба минала кръг, когато победи Байер на Мюнхен насред Мюнхен. Сега дали бременските музиканти ще свирят нова симфония? Нова симфония този път на своя стадион в Бремен ще видим. Тук ще играе едно хикси под 3,5 гола за супер коефициент над 2,10. Такива са моите усещания. Нека да видим. Мило посреща Болония в един матч, в който русонерите може да изпитат някакви затруднения. Макар че в последните матчове Милан полека-лека, въпреки че отпадна за купата, но в първенството печели двубоите си и успява да задържа третото си място. Както винаги, или както по-скоро казвам през този сезон, амбициите и потенциала на Милан знаят си мястото според мен. Юве и Интер са си първите два отбора и те са трудно достижими. Но Милан, с оглед на сегашното си представяне, би бил идеално му приляга третото място и участие в Шампионската лига през сента. Нещо, което никак не е лошо като крайен успех, ако бъде задържан. Болония в серия от 3 неуспешни мача, от 3 мача без победа. Тук ще играя овър на 2,5 гола, който пристига с много хубав коефициент. Знам, че мнозина от вас ще посегнат към единицата, но ме притеснява лошата, по-скоро колеблива серия на Болония да не взема тук да се закучи мача. Затова овър. Вече няколко пъти казах, че Байер не притисна до стената и Байер взе първия си почти сетбол, така да го кажа, спасява нещата, като преседницата спечели отложения си мач с Унион Берлин с минималното 1 на 0 и така скъси дистанцията от Леверкузен на по-малко точки, защото бяха 7 или 8, ако не се лъжа. Аугсбург обаче в два поредни двубоя, сега гостува на Аугсбург. Аугсбург имаше мач с Леверкузен вкъщи и с Байер Мюнхен вкъщи. Колкото и кораф отбор да е, все си мисля, че Аугсбург не може да се справи с конкуренцията и с силата както на Леверкузен, така и на Байер Мюнхен. Тук имам две прогнози, играя над 9,5 корнера в двубоя. Смятам си, че ще има много глави удари с оглед на по-скоро очакваната нападателна игра на Байер Мюнхен. И втората ми прогноза е над 1,5 гола само за Байер Мюнхен през второто по време. Успех! Штутгарт посреща РБ Лайпциг в дербито между третия и четвъртия в временното класиране. Штутгарт съвсем очаквано за мен, казвам ви от доста време, започна да редува победи, загуби навън, победи, загуби навън и според мен няма да издържи още много дълго време. Тук среща, лошото е, че Штутгарт среща сега Лайпциг вкъщи, един от много силните и солидни отбори.
Штутгарт има само една победа в последните си 5 мача, а и сега идва въпросният двобой с Лайпциг, пак се повтарям. Лайпциг също не се намира в най-добрата си форма. 3 мача без победа. Аз ще играя Хикс 2 тук. Хикс 2, двойна шанс, идва с коефициент малко над 1,50. Не е много висок, но това успях да измисля за този двобой. Иначе коефициентите са доста високи и ако искате, за тези от вас, които им се рискува, Хикса също е някакъв вариант. Барселона посреща Вилереал. Пореден резил за Барселона този сезон. Отпадане от турнира за купата на краля от Атлетик Билбао, след като двобоя влезе в продължение. Нещо, което, ако върнете прогнозата преди няколко дни, казах, че нищо чудно да се стигне до равенство в редовното време. Е, такова се случи. Барса след това загуби в продълженията с 2 на 4. Като цяло, повтарям и ми омръзна да го казвам за феновете на Барселона. Видно е от километри, че Барселона няма футболисти. Не знам дали основната вина е в Шави, но когато нямаш футболисти, защото всеки казва, абе, Жоао Феликс. Жоао Феликс, ама не е фигурата, която би издърпал Барселона в трудните моменти. Тук с това домакинство с Вилерал вече няма да играе никакъв крайен на резултат и знак. Единицата е много ниска и не ми се рискува. Под 10,5 корнера да видим Барса какви ще ги надруби този път. Лас Палмас приема Реал Мадрид. Реал Мадрид, който отпадна от турнира за купата на краля преди няколко дни от Атлетико Мадрид. След това се спаси буквално на секунди от резил срещу Алмерия. Разбира се, не чак толкова резил, но спечели трите точки с гол в последните секунди. А Лас Палмас е един от добре играещите отбори в средата на класирането. Тук ще опитам Under по 2,5 гола. Той пристига с много висок коефициент, почти 2,20, така че за мен си струва. Въпросът е домакините ли играят стегнато, защита и да имаме малко голове. Двобоя Аталанта Удинезе, ако за Реал Сосиедад ви казах в Испания срещу Реал Валекано твърда единица, една от хубавите единици, поне според мен в тиража, Аталанта Удинезе е другата. Има няколко двобоя, на които ще обърна внимание. Тях ще ги намерите в правите колонки, които считам за малко по-надежни да ги играем, за малко по-сигурни, макар че не обичам тази дума. Аталанта изхвърли Мила за купата на Италия, след това стигна до полуфиналите по този начин. В първенството е само на точка от зона Шампионска лига. Аталанта напомня за добрите години за представянето си, защото, честно казано, и конкуренцията този сезон не е особено голяма. Интер, Юве и Милан са първите три отбора, откоряващи се, но след това Фиорентина, Аталанта, Лацио, Рома и така нататък са една голяма група от 5-6 отбора, които всеки от тях може да стигне до заветното четвърто място. Леверкузен се задава на хоризонта. Леверкузен е временният лидер в Германия. Какво ли не прави Леверкузен, но когато си силен, когато искаш първото място, дори и късметът е покрила в няколко поредни мача, Леверкузен печели. Не спира да го прави дори в последните секунди, в последните си няколко двобоя, измъква се на косъм. Кога ще се стрине Леверкузен, не знам. Но факт е, че аспирините и в края на януари продължават да диктуват темпото в Германия и всеки следващ кръг наливат напрежение в каруцата на Байер Мюнхен. Тук не искам да играя Хикс или Хикс 2 в полза на Борусия Мьонхенгладбах и ще ме е супер яд, ако наистина Леверкузен сбърка. Реших малко по-различен пазар да заложа в матча да има между 0 и 3 гола, т.е. устройване 0, 1, 2 или общо 3 гола, независимо как се развие резултата и двобоя. Хикса е много висок, над 5 и нещо, само го казвам като детайл. Реал Сосиедад посреща Райо Валекано в един никак не е лош матч, а поне такъв очаквам да бъде. Аз играя твърдо за Реал Сосиедад тук, още когато видях двобоя. Нищо не може да ме отлепи от единицата, както се казва. Домакините трябва на всяка цена да победят. Разбира се, няма нищо на всяка цена. Със сигурност и гостите биха и ще подходят сериозно към този двобой, но тук заради намесата на Жирона и други фактори този сезон в испанския футбол на Реал Сосиедад никак не е лесно да се добере до евротурнирите, така че ако иска да играе в тях пред есента, Сосиедад се превърна в топ 4 клуб, но сега е малко по-трудничко, така че тук трябва да търси победата единица.
права колонка от 6 двубоя за днешния съботен ден. Реал Сосиедад трябва Валекано 1, за мен е задължителна единица, Аталанта Удинезе 1, Хофенхайм, Хайденхайм 1, тук домакините мисля, че трябва да спечелят. Барнсли Екзитър единица за домакините, които постепенно се катерят в класирането на Лига 1 в Англия. Само на 3 точки са от второто място. Мисля си, че Барнсли трябва да спечели тук. Омония срещу Пафос 1-х. Това е матч от Кипър, който забележете, погледнете коефициентите. За мен това си е дори и единица, която е много висока, но реших да се застраховам с 1-х. И завършвам с един турски матч. Адана Демирспор срещу Хатайспор. Домакините от Адана Демирспор влязоха в сериозна криза. Няколко мача, може би 5-6 са без победа. Тук според мен ще спечелят. Добавям и този двобой, който е с коефициент около 2. Правата колонка си заслужава. Успех!